сега от името на Георги, шампиона Георги поздравява татко си Николай, да бъдеш и здрав, за своята майчица, за Стоянка, брат му Ицо Беладжията и неговата съпруга Роси и сина му Николай. Георги, Георги, бей, Ицо Беладжията, модато Николай, Митайори Парвали, жена ми Роси, отчаво он Николай, Георги скоро вилоро, отчаво родилоро. Айде, Георги, шампионе! Рижи! Так! Ча! И дъщерята Стоянка да бъдат живи и здрави. За Георги! За най-мощните! Žena mi je do mene, žena mi Rosi, a kava Gheorghi Penav, te prale zărca mara. Moja brat, Golean Belagija, samo problemi sa stava na mene. Ади, Георги! И сега за Георги и за Беладжията, беладжийската песен. Двойка, момче, стреляме и живи и здрави с вашите деца. От мен Младен певец е колегата Мухарем, шампиона Селфи Груп Ловеч. И весело изкарване и слушане. Са, са, разбийте Европа, не бойте са. Не можеш ли да ми работиш и да изкараш от някъде така? Трябва да работиш, Георги, пари да правиш. И сега келилата, келилата, келил и келилата, Георги ви. О, Ицо, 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 Беладжия. И сега и вас, и тари капсиве. Con Gheorghi Peno camera Brownie Ицо Беладжията. Мачкайте наред двамата братя, бе! Тук на доред. После климатика не бойся. Nasty Rosi Romie, Moczaworo o Nikolajczo. Moja ta dasztera da rod Boga. I Stojanka moja dasztera, Micza Juri, Prendite che le Isočere a kadar Stojanka, a kadar o Nikolaj, edi bravo Parvale. O Gheorghi, Cinco chiaro, so Gheorghi, neka se zavide samo za Gheorghi.